Двамата метеоролози от станцията на връх Мургаш са били пребити. Нападателят е 32-годишен мъж, който в нощта на неделя се покатерил по фасадата на сградата, счупил прозорец и проникнал в станцията. Двамата са успели да избягат въпреки побой, потърсили помощ в хижа на няколко километра от връх Мургаш. Нападателят е задържан, мотивите му за сега остават неясни. Кошмарът за Румяна и Георги Златанови започнал в събота през нощта. Буквално случай е достоен за роман на Стивън Кинг, това мога да кажа. Мотивите са, поне за мен лично, непонятни. Самото происшествие е станало чрез взломяване на прозорец на третия етаж от лице, което след това влиза в конфликт с двамата служители, които са семейство мъж и жена. Лицето доста неконтактно, с рязка промяна в поведението. 60-годишната жена е с 4-5 наранявания по главата, била е ритана в гърдите, сочат данните от медицинския преглед. Мъжа е удрен с твърд предмет и с юмруци по главата, където има счупване на горна челюст, на скула в дясно. Също така има избити зъби. Двамата са стабилизирани, контактни и в съзнание. За сега опасност за живота им няма. Средна телесна повреда вероятно ще бъде фиксирана при мъжа. Жената е с по-леки травми и при нея вероятно в рамките на около месец ще бъдат санирани тези рани на главата, свалени конци. Станцията се стопанисва от Националния институт по метеорология и хидрология. Охрана на място няма, казват от Националния институт. Станцията на връх Мургаш е високопланинска и служителите там разчитат на себе си и връзката си с София. Трайното решение на този въпрос е да се въведат автоматизирани наблюдения. Много е тежко да се работи в такива условия. Ние имаме и други станции от синоптичната мрежа, които са на денонощен режим и винаги съществува такъв риск. След огледа на щетите по станцията от Националния институт по метеорология и хидрология ще обсъдят какви мерки за по-сериозна охрана на служителите да бъдат предприети.